Здравейте, аз съм Аспарух. В днешното видео ще правим дейк профайл на акули. Нека започваме. Къде? Играем типачи от новия спорт, новия сет. Той е много добър и екстендър, и сърчва. Дефолт пича, който е много добър. Нормал самана на дека и от най-добрите екстендъри в дека. Доста силен комбо пис. Имаме ресайкълърите на дека, които много помагат за консистенцията. Това са няколко екстендъра, които играя. Той е много добър от гроба, той помага за влизането в новия спорт. Той е уникален и той е много добър. Влиза в поле створил и много помага на ето да влиза. Така, сега играем малко хентрапа. Няколко. Играем 3 пъти.